Не дей да съдиш. Моля те, не дей. Най-лесно е да съдиш чужди грешки. Най-лесно е да сочиш към злодей. Но все пак греховете са човешки. Един ден, някога, след време ще дойде час, в който да го видиш. Грехът си ти. Ти носиш своето бреме. И само днес си мечът на коридата, а утре ще си бик. От меч пронизан. Други ден тореадори на метал и публика ще си е фотограф капризен. А всички са едно единно цяло. Кого ще съдиш? Кой от тях кога си? Дали ще се разминеш с някой образ? В ликът на пентаграм коза си. От делвата при музика излиза кобра. Не дей да съдиш. Ти си там, отсреща.